Изложбата на децата показва многообразие от живописни и приложни творби и различни техники, каза при откриването председателя на СБХ Стара Загора доцент Злати Златев и цитира известна мисъл на Пикасо. Една много известна приказка на Пабло Пикасо, която е, така, бих казал, традиционна, но е хубава приказка и пак ще я кажа. Той казва, когато бях малък, рисувах като Рафаело, трябваше да минат много години да се науча да рисувам като децата. Значи всичко това вече е ясно, че децата рисуват абсолютно всичко и без да се съобразяват с никакви конкурси, там журита и т.н. И това е най-прекрасното в техните рисунки. В изложбата участват и младите, и по-опитните ученици в школите. С малка пластика се занимават деца още от 5 годишна възраст. Бях направила едни рибки, но забравих къде са вече. И тази маска я направих, когато баба ме записа. Този алигатор колко време го прави ти? Ами, не мога да кажа точно време, но има няма една година. Доста се прави, защото той от, както виждате, е 3 части, понеже иначе е много голям и по-трудно се боядисва и се прави, защото така се чупи. С господина, като поедизахме дъската, се опитвахме да пресъздадем едно блато, където не е много бистро и затова има леко кафяво. Едно блато, където алигатора наблюдава своите жертви и така и се опитва да ги изяде. Част от участниците в изложбата бяха облекли собствените си творби. Много хубава фанелка имаш, сама ли си я нарисува? Да. А защо избра точно това да нарисуваш? Харесват ми принцесите, обичам ги. Защо? Ами, не знам, просто така ми идва отвътре. Какво рисуват децата? Аз рисувам неща, които ми харесват и които мога да рисувам. Аз рисувам само една рисунка и тя се нарича Слънце само. Изложбата остава в зала Байер до 30 май.